Искам ти да задам един въпрос, още един, нещо така променено друго, освен чалгата в България. Тук в България? Да. Чакай да си помисля. Хората са си същите, така, тъжни, си ходят по улиците, няма пари. Много лошо, като нямаш пари да си купиш хляб или нещо такова, което е много странно за мен, защото аз вече съм свикнал там да живея и си е нормално да си работиш и да си купиш хляб или да си купиш сирене или всичко за ядене, защото там е ефтино яденето. А тук колко е работната заплата? 30-40 долара ли колко е? Ами някъде толкова го сметнеш, може и 80 да стигне. Сега мога да ти отправя едно така... Аз ти го отправих много отдавна, една покана за едно предаване, Звездите за децата се казва, където ти ще снимаш, коя песен вече избрали, коя песен ще снимаш при нас. Там ще дадеш своят глас за българските деца от Бургас в Летен театър. Колко песни ще пеем? Да. Две песни ще пеем. Ами добре, едната ще бъде Анджелик на Краси Гюмезов, да. А другата искам да бъде на Тончо Русев, Shooting Stars, Падащи звезди, която пее на английски и на български. Отделно говорих с Румяна Коцева. Тя няма нищо просто да изпеем и дуета. Вече си успял сиро да говори. Това не го знае. Знам, че тя ще участва и тя каза, нямам нищо против. И сме много добри приятели с нея. Така че, три песни значи. Да, значи те печелиме доста към каузата за българските деца. Ами че, кой не обича децата? Всички ги обичат. Аз обичам южноафригански деца и български всякакви. Да са деца, да. Суетен мъж ли си? Много така, малко лични въпроси. Ще почна. Разрешаваш? Аз обичам да се гледам по витрините, по стъклата на колите, като вървя да видя добре ли ми е косата. Ето в момента пак си правим косата, защото нещо не е добре. Суетен съм си, как съм се облякал. Някой път... Имаш ли претенции към дрехите си? Еми, имам, да. Еми, обличам се по... Спортно и елегантен си съм забелязал. Да. Еми, да. Най-комфортно се чувствам така. Спортно елегантен стил. Вратовръзка. Да, с вратовръзка също напоследък обичам да си... Видяхте вече, за това те питам. Да, като пристигнах от Южна Африка, бях с вратовръзка да бъда по-тежкарски да изглежда. Всички се смеят в апаратната и ти се смееш. Ми смеят. Тежкарско, защо каза тежкарско? Еми да видят, че съм се променил. Имидж. Имидж, че съм си променил имиджа, че не съм mm-hmm. Они Дианчо, който беше преди 2-3 години и повече. Сега съм си по-друг. Същия съм си, да? Абе същия си и аз това казвам. По-лудичък даже. Охо. А как би се описал с две думи? Като Диана Неделчев, Диана Ангелов? Но аз съм си и Неделчев и Ангелов. Ангелов, да. Неделчев съм си. А в смисъл какъв? Като човек или като какво? Като човек, като личност, както като певец. Ми аз съм много луд човек. За втори път го казваш, да. Недей. Както се казва на open-minded на английски, много отворен, много отворен за всичко, човек, да. За света, за хората. Да. Възприемам всичко в този свят, стига да не пречи на никого, някой да не... Нали просто, ако не пречиш на някого, няма проблем. Много съм възприемчив. Готов съм на всичко, на жертвоприношения за моите приятели и роднини. Не мога да живея без тях, много съм... Обвързан и с България също. Обичам страната ни, обичам държавата. Виж, има голяма разлика. Нека зрителите сами да преценят какво искам да кажа. България. Много си обичам природата българската, която е много хубава. И винаги ще се връщам тук, защото аз съм си българин, тук съм се родил, но предпочитам да си живея в чужбина и да си правя кариера там. В България нещата по отношение на музиката ще се променят доста по-нататък. И не знам, между 10-15 години. Може и по-рано, не знам. Но... Надявам се тогава вече, така, действително, да беше още много, много по-голяма звезда и да си дойде собствената фирма в България и да промениш така и ти нещата. Еми аз искам да съм голяма звезда. Световна, говоря за световна звезда. Ти си звезда, но за световна звезда. Еми дай Боже, на всеки го е целта това. Аз искам да се отида в Америка един ден и това ще стане като се свърши договора ми с Polygram в Южна Африка. Но преди това мога да направя, сигурно ще направя още един албум там, до година. Те ще ме питат сега защо искам да напускам Ирина, аз ще му кажа. Южна Африка е прекрасна държава, мога да кажа на зрителите, но
вече не е онази Южна Африка, която е била по времето на апартеид. Не е онази оазис, както се казва. Така че зрителите, които решат да заминават за Южна Африка, трябва да знаят, че ще им бъде много трудно да се приспособят към тамошните условия. Можеш ли да кажеш, че си преуспял човек за себе си? Ами, понякога си казвам, какво съм направила в този живот? Си казвам, май нищо. А пък мои приятели казват, бе как нищо бе? Кой е направил албум с полиграм? Ти заобщо оценяваш ли какво си направил? Ми, може би, че съм направил нещо. Ревнив ли си към песните си? Ами, в началото бях. Нали, някой песен. Ако изпее, да, твоя песен, друг да. Ими ето, направих ми дуета с Ване Костова, повтаря ми, че ми обичаш. И веднага след година го изпя Георги Христов, да. Понеже там се получиха едни търкания между Диомов и той и мене. И всъщност хората мислеха даже, че Христов е спял дуета преди нас. То така се получи, защото нашата реклама беше по-малко. И не ми беше приятно, но това е композитора, той си дава песните. Композитор може да даде песните на много певци. На доброто с добро, на злото с зло или? На доброто с добро и на злото с добро. Лошо не правя на никого и не искам да правя и не съм завистлив, не съм злобен. Ето Ирина Балчева ще да записва албум с Polygram Турция. Чудесно, нека да запишеш, нека повече певци да записват с Polygram или с Sony или с които искат фирми и други в която да е държава. Ще се радвам, защото това все пак е признание за българите. Ревнив съм, бях ревнив, ако някой ми записва песните. Ето аз записах песен на Тончо Русев, Ти си любовта, да, на българо-английски, а пък Везелин Маринов в същото време записал Обич за обич. Не съм ревнив, напротив, чудесно. Ето някой прави кавър версии на мои песни. Не съм толкова стар, но ето почнаха за кавър версии. Това е чудесно.